Здравей, България! Преминаваме към следващата тема. Знаете, че Съединените щати и Великобритания разрешиха и вече бяха използвани техни ракети за с по-голям обсег, за нанасене на удари във вътрешността, по-дълбоко в Русия. Променя ли това ситуацията? Променила ли Русия онази своя доктрина, кога може и трябва да отговаря с ядрено оръжие и кога не? Поканили сме експерти в студиото. Румен Кънчев, познавате го, експерт по международна сигурност, бивш заместник министър на отбраната, Валери Тодоров, дългогодишен журналист и познавач. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Добро утро. На мен ми се иска да започнем точно от променената военна доктрина, доколко тя е отговор на тези разрешения Русия да бъде ударена в дълбочина с ракети от съюзниците. Какво е новото в тази доктрина и звучи ли новото в нея като подготовка на Русия за допълнителна ескалация? Професор Кънчев. Нека да кажа. Вашият въпрос е много точно зададен. Тази доктрина все едно, че е писана за сегашната ситуация. Всички промени в нея от предишната 2022 година, които бяха направени, отразяват сегашното състояние на нещата. И са интерпретирани от 11 до 15 член всички възможни ситуации, които в момента се случват. В момента имаме война на неядрена държава, подкрепена от ядрена. Това е Украина. Имаме разполагането на ракетни системи и системи за противоракетна отбрана на територията на неядрена държава. Описани са 8 случая в новата доктрина ядрена, които в момента са феномен. Кажете, кое е различното като реакция и възможност за реакция от страна на Кремъл? Това е различното, друго различно няма. Различното е, че фактически, ако приемеме според мен, буквално, буквално тези от 15 до 18, от 11 до 15 член, т.е. с 6 букви, АБВГДЕ, ако приемем буквално този текст, ние в момента сме във война с Русия. Русия в момента е във война с НАТО. Така, както е разписала. Така, както е разписана. И само да допълна още едно изречение. В член 20 се казва, че решение за ядрен удар се взима от един единствен човек. Ние сме говорили за пирамидата на властта в Русия. От руския президент. Като техническата координация на съвета за сигурност, а пък практическото изпълнение от генералния щаб на руската армия. Но решението за използване на ядрен удар се взема от президента. И сега активирано може да го взема и сега в този момент. Може да го взема в момента. Не е толкова просто, тъй като все пак има в процес на вземане на решение има три фактора, нали? Така че, ако понеже питате каква е разликата, ако предишната военна доктрина можем да я определим като по-скоро реактивна и там има елемент на въздържане, тук вече тази доктрина е изпреварваща. Тоест, ако Русия може да прецени, че има стратегическа заплаха и т.е. да изпревари с ядрения удар, докато акцента в предишната ядрена доктрина беше по-скоро отбранителен. А НАТО сега как е? В този смисъл възпирам или предварително, превентивно мога да ударя? Да, тук колегата правилно отбеляза, че всъщност три от ключовите точки вече са в действие, т.е. ние можем да смятаме, че са преминати онези червени линии, които са заложени в новата военна доктрина. Тя се появи преди сегашната ситуация, но вече бих казал, че границата до по-голяма война е много тънка. Т.е. имаме реална ескалация. Да, ние влизаме ли в една много страшна и непредвидима фаза на практика? Или Путин не би посмял? Влизаме, защото, вижте, до тук политическата риторика беше изместена като за сметка на военната риторика. Вече се говори с ядрени средства. Ето имате изявление на украинския президент, че Украина би могла за месеци да произведе бомба в така вида на онази, която беше хвърлена над Нагасаки на времето. Разбира се, това е по-скоро така заплаха, която едва ли може да има някакво реално отражение. Но нека да кажем, че нека да напомним, кога започна войната. Войната започна 2 дни след като Украина заяви, и то украинският президент Зеленски, че може да се произведе ядерна бомба.
На практика и на терен, какво очаквате да се случи сега? И ако говорим за тази ескалация и преминати червени линии, ако говорим за ситуации, при които посолства вчера в Киев затваряха заради информации, че ще има някакъв въздушен удар. Ще се балистична, да, така дали ракети. Това, преди предаването на щафетата между настоящия и бъдещия избрания американски президент, дава един луфт, една възможност тази ескалация да се вдигне, за да може обаче после демонстративно да се смъкне от двете страни с извода преговаряме вече за мир, замразяваме конфликта по фронтовата линия, вижте докъде можеше да стигнем. Очаквате ли такава игра да има, която дори да не е синхронизирана, да се синхронизира в движение между Кремъл и САЩ? Ами всичко може да се очаква, според мен, но аз искам да кажа нещо още за доктрината, в подкрепа и на това, което колегата до някъде каза. Значи, тя е пред мене. Член 19 посочва условията, при които може да бъде нанесен яден удар. И най-важното условие – постъпването на достоверна информация за старт на балистически ракети. Това какво кой е критерия за достоверност? За достоверност. Кой ще каже колко е достоверна информацията? Сателитните, те могат да бъдат заблудени сателитите. Като употребата на оръжие за масово поражение, как ще прецените? Тоест, кой е критерия за тази достоверна информация? Още в един член се използва понятие достоверна и не е обяснен. Това означава, че по всяко време, както и вие казахте, одеве, като въпрос, по всяко време руският президент вече тази доктрина му дава право да нанесе удар, да отдаде заповед за нанесен удар. Обаче това сега, по-силно дали ли е? Този удар ще бъде възпрет от генералния щаб и на командването на ракетни войски или ще има дискусия, вече съвсем друг въпрос. Там е въпрос на начина по който се взима решение. Там има специални процедури за въвеждането на ядрен удар във всяка една страна ядрена. Но въпросът е, че тази доктрина дава всички опции на руския президент да използва ядреното оръжие. И това трябва много добре да се знае. Защото вие попитахте за НАТО. НАТО няма още такава доктрина, която толкова бързо да реагира. Ако сега се наложи да действат, кой знае какво ще стане там? Плашил ли е според вас? Плаши ли се с тая доктрина Путин? Или наистина му трябват развързани ръце, за да може да действа дори най-крайно и да ескалира до край напрежение? Да кажем така, че тази нова доктрина разширява политическата рамка и разширява пълномощията на президента. Но когато говорим за решението, нека тук става дума за така нареченото ядерно куфърче. Има три фактора. Тук трябва да се три лица, които, всеки от които трябва да вкара своя код, т.е. да се съгласи с решението на президента. Но така формулирано... Кои са тези, дето няма да се съгласят другите двама? Ами, едва ли може да се случи, но теоретично е възможно, ако в последния момент, да речем, командващия ракетните войски прецени, че тази заплаха, как да кажа, не е достоверна. Едва ли командващия ракетни войски е между тия трите? Да, той не е. А на практика какво? Добре, обяснихте ни, убедихте ни, че е възможно да се случи всичко. Но дали това не е пак преговорна позиция, преди да се почнат мирни преговори, да си ескалирал максимално високо, да си демонстрирал, че копчето е тук, а ръката е тук. И са на един сантиметър. Това е политическо принуждаване към мир, т.е. ескалиране на ситуацията. Между другото, интересен факт, че всички говорим за наличието на севернокорейски войници, нито някой предоставя доказателства, нито пък Русия отрекла. И остава да виси въпроса. Може ли да ги да се окаже, че ги няма? Едва ли, но въпроси... Те ги снимаха. Те са така, ползвайки някаква политическа терминология, те са нещо като фантоми. Има ги, няма ги, но никой не знае това сега. Да. Ние тук говорихме в едно от първите месеци след инвазията по повод на моята книга, една от книгите ми, за така нареченият ядрен капан, ако си спомняте. Вие много се интересувахте от това какво е ядрен капан. От началото на войната до днес Русия следва точно концепцията ядрен капан, както я нарекаха американците. Тя се състои в следното. Влизаме на една държава, която не е ядрена и която не е от НАТО. Задължително, за да не се активира член 5 и за да няма ядрено оръжие. Завладяваме определена територия. Спираме настъплението и не искаме да завладеяме столицата. Не ни трябва столицата, но взимаме едно голямо парче. И когато, 18% примерно. Така е 15% или 12% или 20%. И когато подсреща започне контроофанзива, ние казваме, вижте какво, ще нанесем ядрен удар.
а вие нямате. Тоест, капана ядрене се състои в това, че Русия шантажира противната страна, както в случая от началото до сега. Путин плътно следва тази концепция. Периодически той казва, ние имаме ядрено оръжие, може да внесеме ядрен удар. Тоест, отстъпете. Така че... Преведена ли е на руски книгата ви? Да, прочете. Не знам, тези. Понеже сме на финала, изтичани времето, за съжаление. Така че съм идентифицирането на Тръмп, всъщност, какво очаквате да се случи? Само повторят Полина. Сидването на Тръмп, какво очаквате да се случи? Тук заложите са много големи. Да, но на практика вие какво предполагате, че ще предприеме той? Аз предполагам, че ще се промени. Не е толкова да ще се редуцира американската военна помощ, защото виждате, че демократите бързат всичко, на което обещано, даже повече от него, да дадат преди да се стигне до решението на, до решение от страна на, на Тръмп. По-скоро той ще вкара повече економически мотиви в това, което се случва. Тоест, ние ще ви предоставяме помощ, която вие ще си плащате. И тук вече цената на тази помощ ще нарасне. Разбира се, смятам, че Европа ще бъде притисната не само по отношение на военната помощ, но и по икономическото възстановяване на, на Украина. Сложна вече е ситуацията, тъй като има много въпросителни, на които няма отговор. Същевременно има един аванс до януари от 2 месеца, в който може да се случи всичко, както виждате, с часове се мини ситуация. Вчера Reuters казаха, че 5 източника им съобщават, че Путин е готов да обсъжда с Тръмп споразумение за прекратяване на огъня. Пак се говори за тези 4 области. Донецк, Луганск, Херсонска и коя пропускам? Запорожието. Че е готов, ама по фронтовата линия, почти всичко, което владее, да като го получи. Крим се го получи за, като Крим се приема Крим, за свърши. Крим не се коментира. Извън сметките. Ще стигне ли до това накрая? Значи, вижте сега, вашия въпрос е верно зададен. Намира въпроса и ние трябва да му отговорим по-така внимателно. В момента, според мен, в екипа на Тръмп се обсъждат няколко варианта за това, което, как трябва да бъде решен конфликта. И единият от вариантите се състои в това, че решаването на конфликта трябва да стъпи върху реалностите. Тоест, възможно ли и колко време, например, се задава в този вариант въпроса, колко време Запада може да поддържа Украина в същото темпо, което сега. Mm-hmm. Оказва се, че Европа може да дава годишно по 800 000, да кажем, снаряди. Снаряда е най-простото нещо от въоръженията. Второ, доколко време Украина, личният състав на украинските въоръжени сили, може да издържа това напрежение. Тъй като в момента положението на фронта никак не е в полза на украинците. Трето, оказва се също така, че Русия е в състояние всеки месец да праща, да мобилизира и изпраща на фронтовата линия между 20 и 25 хиляди войници, подготвени войници. Тоест там непрекъснато тече ротация и непрекъснато на фронтовата линия са свежи руски войски. Разбрахме какви са реалностите. Всичко това трябва да се отчете. Всичко това се нарича реалност и тези, които разработват този вариант на мирни преговори, настояват тези реалности да бъдат отчетени и предлагат да има един период от средносрочен период от 10 години, 15, в които при възможни бъдещи преговори Украина ще приеме, че няма да бъде член на НАТО, но ще се изгради буферна зона от 10-12 км между двете сили и поне ще спре убиването на хора, разрушаването на Украина и така нататък. Това е единият от вариантите, да, който се обсъжда. Да. И аз мисля, че той е така... Вероятният. Нека да кажем, че всички варианти, които се разглеждат, засягат териториални отстъпки, което е, нали, печалното в това, което се случва. За съжаление, да. Благодарим ви. Благодарим.